Първо място за Боби Морен. Заповядайте, бъдете здрав и отново до година при нас. Благодаря ви. Продължаваме с индивидуално представяне на участници над 18 години. Ще чуем Боби Морено с Великите синове на България от село Априлово, област Софийска. Здравейте! За мен е чест и удоволствие да съм тук сред вас. Днес ще представя едно мое стихотворение от моята стихосбирка, наречена "Свада за теб". Велики синове на България! Дядо, моля те, кажи ми, кой е Левски? Чух за него, бил е силен мъж. И за Ботев разкажи ми, кой е Ботев? Ами четата с конете на Бенковски ли била? Старецът в скута внучето си взе и дъх дълбоко си пое. Левски, апостолът на свободата, лъв безстрашен, монах в черно расо, на тирана се съпротивил. Зад гърдите му сърце на лъвно тяло, но в младост за народа си загина. Повисна на черно бесило, на изток от София, града голяма, въжето зловещо душата му взе. Виелици зимни, глас плачевен подеха, а духът на Левски към Бога пое. Ами Ботев дядо, Ботев чедо бил юнак, велик революционер. А Бели Дунав с корабът преминал, от Радецки гръб султанът чул. Пристигнал Ботев с вярна си дружина, синове на майка, клетница, робиня. Но и Ботев за свободата ни загина. На връх вола, там на Балкана, где орли и самодиви, ден и нощ кръвта му пася. И до днес тя все още тече. Кървава река оттам извира. Тече за народа, да измие неверно, па да заспи най-сетне в мир под скалата. Вечери вятър подема, песен, жална, хайдушка, почернела майка сина си дири, па чува се в мрака гръм от Ботева пушка. Кажи ми, дядо, нещо за Бенковски. Бенковски смел войвода бил, четък върховата е събрал, от момци смели безстрашни, па с коне като вятъра бързи, размахани с агли блестящи. Възстанал народа, вдигнал се бунт, глас от Бенковски дочули. Свобода или смърт, цяла България от сън се събуди. Но и Бенковски жестока битка загина. Под полъха на байрака уши от трайните нагина. Убит бе в засада на река Костина. Куршум вражески гърди му прониза, а той думи изрече. Моята цел е постигната вече. В сърцето на тирана аз отворих люта рана. Това са били, чедо, людекомити, синове родени от майки и велики. Не са жадували за власт и не пожелаха слава. Едно послание има ни към нас. Да не потънат и изчезнат в забрава. И днес, народе мой, с болка известявам за всички войни, знайни и незнайни, превих коляно и духът си затаява. Дълбок поклон пред имената им безкрайни. Браво! Благодаря.